да регистрирате вашата допълнителна 125-седмична гаранция, ще ви е нужен 9-цифреният сериен номер на уредът ви, който може да откриете на заводският стикер залепен за него или на стикера залепен на опаковката на уредът. Също така ще ви е нужен и ваучерът за 125-седмичната гаранция, който ще откриете в кашона на уреда при опътването. Регистрацията на гаранцията се прави през приложението на Miele, App Smart Home. Първо ще трябва да го изтеглите на телефона си. След като приложението е изтеглено, отворете го и си създайте профил, ако нямате. След като си създадете профил, отворете камерата на телефона си и сканирайте QR-кодът на ваучерът за 125-седмичната гаранция от страницата на български език. Последвайте линкът, който ще ви препрати в приложението. Първо ще трябва да добавите уредът ви към профила си. За целта въведете серийният номер на уреда ви. След като въведете номерът, приложението ще идентифицира уредът, след което продължете напред чрез жълтият бутон. Следваща стъпка е да въведете датата на закупуване на уреда, може да я откриете на документа за покупка, касова бележка или фактура. След тази стъпка вече успешно ще сте добавили уредът ви към профилът си. Сега вече може да започнете с регистрацията на гаранцията. На екранът ви ще се появи подарък и жълт бутон, който води към удължаване на гаранцията. Изберете го, след което въведете нужната информация. След като сте въвели нужната информация, адрес и имена, последна стъпка е да отбележите стикче, че се съгласявате с условията на приложението и че сте предоставили вярна информация. И така вече ще имате успешно регистрирана 125-седмична удължена гаранция. Надяваме се, че това видео ви е било полезно.